мога да продължи сега. Не мога да продължа. Откъдето остави е последно. Вече сме на лодката. И колко... На яхтата. Да. На яхтата. Колко още остава? 45 минути вече. И вече край наистина, защото днеска този ден си отиде като цяло в пътец. Тук поне е ладно. Доколкото... Ебем ти мъртво, сестро, ладно дупе. Има... Чао, мао. Чао, рагаци. Чао, бело, come sta? Guarda, questa è arrivata dopo e già. Boh, Giovanni Bellini, da. И вече се отдалечаваме. Вече е яко. Отиваме там. Двете са кучета всъщност. Нищо. Доста стабилни, малки кучета. Кученца. Кушан, стои пилянс. Кое? Кое? Кушан, стои пилянс. Ай, види другия. Наглеждай да не откраднат Стоянка вода. Гледам. Guarda, guarda si tira, guarda. Те няма ли да се поздравят с едно?